19 души под карантина в Хасковско заради коронавируса. Специализирана полицейска операция за противодействие на битова престъпност в Хасково. За 10-та поредна година екоинспекцията в Хасково организира ученически конкурс за фотография. Добър вечер на 2 март. Вие сте с новините на ЕТВ. Проверка на контрола по българо-турската граница във връзка с мерките за ограничаване на коронавируса направи днес главният държавен здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Той заяви, че ситуацията се осложнява заради повишаване на заболеваемостта от грип в страната. Към списъка с рисковите държави, освен Китай и Италия, се очаква да бъдат добавени Южна Корея и Иран, където болните от коронавирус се увеличават. На най-натоварения граничен пункт Капитан Андреево от миналата седмица има 24-часов медицински контрол. На всеки идващ от Италия или Китай се мери температурата с безконтактен термометър. Тече процедура по осигуряване и на 20 термокамери, които ще бъдат разпределени по граничните пунктове. Много често беше поставен въпроса за наличието на термокамери, които в момента не са тук. Специално за големите пунктове, аз мисля, че ще останем основно на безконтактни термометри, защото термокамерите не могат да измерват температурата през прегради, независимо от стъкло, плексиглас, така че това няма много да улесни нашата работа. Така или иначе хората, които пристигат с автобуси, така най-доброто място за контрол е по време на паспортен контрол, тъй като всички те слизат и минават на паспортен контрол, там са разположени нашите екипи. Вече допълнително има хора пък за камионите. Няма случаи на преминали през пункта, на които се е наложила хоспитализация в болница. Тук не се е наложило хоспитализация на първа линия. Видяхте сами как ние се стремяхме в движение всичко да разкрием тук. И действително аз благодаря първо на гранична полиция, изключително адекватни, изключително всички са информирани, полицаите ни съдействат много и на колегите, които вече се включиха и те, защото ние сме ограничен брой хора и няма как да покриеме 24-часовите дежурства. Заради увеличените случаи на болни от коронавирус в Южна Корея и Иран, тези две страни също ще бъдат обявени за рискови. Очаквам, че в близките 1-2 дни щаба ще трябва да допълни списъка на страните, които приемаме за рискови, като освен Китай и Италия добавим Южна Корея и Иран. Сега Южна Корея, потоците оттам не са кой знае колко големи, няма да ни затрудни особено, но специално с Иран е по-различна ситуацията, защото голяма част от превозите най-вече, идващи от Иран и през Турция, минават пак през този пункт. Това е една от причините да се опитаме да организираме максимално ефективно контрола. Мигрантите за сега не са заплаха, смята доктор Кунчев. Огромната част от тези бежанци са пребиваващи в Турция и то от доста време. В Турция и в Сърбия, всъщност трите страни, Турция, Сърбия и България, са единствените на Балканите, които все още нямат регистриран случай. Не, че това е гаранция за това, че може да няма случай, но специално към момента ние нямаме данни от колегите в Турция да имат положителен случай сред тази маса от близо 3 милиона и половина бежанци. Очаква се медицински екипи да бъдат разположени и на граничните пунктове Маказа, Връшка Чука и Дунав мост. След като инспектира работата на здравните власти на граничен пункт Капитан Андреево, доктор Ангел Кунчев взе участие на заседанието на областния кризисен щаб за борба с коронавируса в Хасково. Той апелира да се ограничат масовите прояви в региона, защото социалното дистанциране е най-доброто ограничаване на заболяването. На срещата в областна администрация Хасково днес главният здравен инспектор доктор Кунчев обясни, че въпреки, че към момента в страната ни няма случай на коронавирус, заболяването настъпва и съвсем скоро ще бъде факт и в България. Имаме около 800 легла в момента на разположение инфекциозни, можем да ги удвоим в рамките на 1-2 дни, но не е проблема в сградите и в леглата. Проблема е в персонала, който ще ги обслужва. И в достъпа до интензивни легла. Така че моля от тук нататък съсредоточавайте се повече върху този процес, защото той ще ни дойде на главата. Дори да не е широко разпространението, дори да не е кой знае колко е ефективно, неминуемо ще трябва да се приемат по-голям брой хора и да им се осигурява лечение.
Към момента в Хасковска област превантивно 19 души са поставени под домашна карантина. Двама от тях са се завърнали от Китай, а останалите 17 от Италия. В инфекциозното отделение на болницата са настанени 3 души. Създали сме организация с центъра по спешна помощ за алгоритъма на хоспитализация. Общо практикуващите лекари получават информация от нас кой е под домашна карантина, какво трябва да се прави. Общо практикуващите лекари непрекъснато звънят и на всички нас. Обстановката в региона се осложнява и заради втората грипна вълна, която върлува в момента. Имам една молба към доктор Колев, като председател на тук на Лекарския съюз. Значи просто общо практикуващите лекари да се постараят да си актуализират някаква връзка с пациентите, които им стоят в пациентските листи. И говоря телефонна връзка, защото се налага понякога и това. Значи не може някой от колегите, не критикувам никого, но да имат домашни телефони от Първата световна война с двойки отпред, знаете нали, кога беше това. И моля нали, всички, проблема е на цялото общество, не е само на РЗИ. Доктор Кунчев обясни, че единственият начин за предотвратяване разпространението на заболяването е самоограничаването и социалното дистанциране. Вчера гледах това, което Световната здравна организация пусна вече кратко и ясно като описание, качи го и във Фейсбук. Носенето на маски от здрави хора е излишна мярка. Маска се носи от човек с признаци, за да опази околните. Обикновената хирургична маска се намокра за час и половина и става абсолютно пропусклива. Главният здравен инспектор предупреди медицинските специалисти да мислят крачка напред или върху това, къде в Хасково може да се разкрие второ инфекциозно отделение, кой ще работи в него и имат ли възможност да лекуват тежка дихателна недостатъчност. Иначе в топлото време коронавирусът изчезвал, съобщи още доктор Кунчев. Отменят благотворителния концерт в подкрепа на петимата абитуриенти от Хасково. Решението е във връзка с препоръките на здравните власти за избягване на масовите мероприятия на закрито. Организаторите на концерта съобщиха, че събраните досега средства в размер на 830 лева ще бъдат разделени поравно между петимата младежи. Задържаха 5 лица от Хасково при специализирана полицейска операция за противодействие на битовата престъпност. Акцията се проведе в рамките на днешния ден, а целта е превенция и профилактика на криминалния контингент. В хода на операцията са проверени 384 лица и 269 моторни превозни средства. Бяха уточнени две зони, в които пребивават и се извършват по-често престъпления. Това са квартала Република и село Озунджово, в които на територията на които бяха изградени 10 контролно-пропускателни пункта и беше осъществен контрол на всички влизащи и излизащи моторни превозни средства. В операцията участваха общо 45 служители на районно управление Хасково, сектор икономическа полиция, сектор криминална полиция и сектор пътна полиция. Установени са 36 нарушения по закона за движение по пътищата. Връчени са 2 наказателни постановления и са съставени 16 акта. Проверени са още 24 обекта и 22 лица от криминалния контингент, които тормозили гражданите ежедневно с кражби и побоища. Тормозат ги с аморални противообществени прояви, които ги карат да се чувстват несигурни за собствеността си и за самите тях. Тия хора са обект на повишено полицейско внимание и се вземат всички мерки, за да прекратят това си поведение. Спрямо общо 11 лица, които са били издирени днешния ден, са повдигнати обвинения по образувани вече срещу по-образувани досъдебни производства. По отношение на 2 лица, наблюдаващ прокурор от районна прокуратура Хасково е постановил задържане до 72 часа по 2 досъдебни производства. Предстои внасане на искане в районния съд за вземане на мярка задържане под стража. В двата случая касае се за обвинение за извършени кражби при условията на опасен рецидив. По време на специализираната полицейска операция са образувани 3 бързи производства. Задържане на наркотици, цигари и тютюн без бандерол. Задържани за срок до 24 часа по закона за МВР са 5 души. При извършените процесуално-следствени действия са намерени и иззети 100 грама чай за пушене, 4 дози синтетична дрога с тегло 1,6 грама, 25 кг нарязан тютюн и 3680 къса цигари без бандерол.
35 кг марихуана на стойност близо 140 000 лева задържаха на капитан Андреево. Дрогата е била открита в автобус със сръбска регистрация, пътуващ през страната ни към Турция. При проверката в фабрична кухина на автобуса са били намерени общо 33 пакета, съдържащи суха зелена листна маса, която при направения полеви наркотест е реагирала на марихуана. Общото тегло на наркотичното вещество е близо 35 кг, а стойността му е 140 000 лева. Двамата сръбски граждани, които са превозвали дрогата, са задържани, като предстои привличането им към наказателна отговорност и задържането им за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор от Окръжна прокуратура Хасково. Разследването по случая продължава, като делото се води от разследващ митнически инспектор. Volkswagen и Opel катастрофираха снощи на входа на Хасково от Кърджали. При инцидента няма пострадали. Шофьорът на Volkswagen обаче е напуснал место происшествието и още се издирва от полицията. Причините за катастрофата все още се изясняват. Шофьорът на Opel разказа, че е карал с около 80 км в час, когато е бил ударен силно отзад от друга кола. Вследствие на удара двата автомобила се бяха спрели на голямо разстояние една от друга. След злополуката обаче водачът на Volkswagen е напуснал происшествието и продължава да се издирва от полицията. Щитите са само материални. Друга катастрофа стана тази сутрин на автомагистрала Марица в посока към Свиленград. 31-годишен водач на Volkswagen е изгубил контрол заради движение с несъобразена скорост, ударил се в разделителната ограда вляво по посоката си на движение, преминал е през нея и се преобърнал в лентата за насрещно движение. От удара парчета от предната броня на колата са се счупили и ударили насрещно движещ се по магистралата служебен автомобил Kia, управляван от 43-годишен униформен полицей от сектор пътна полиция. Виновният водач напуснал место происшествието и минути по-късно е задържан в Любимец. Драгерът е отчел наличие на 0,65 промила алкохол и употреба на дрога, т.е. натъртвания на десния крак, прегледана и освободен за домашно лечение. Опашки от чакащи се извиват от дни пред гишетата на сектор пътен контрол в Смолян. Хората стоят с часове, за да впишат в талона на автомобила си допълнително монтираната газова уредба. На ден се обработват по 100-120 души и има известно напрежение, потвърди за ЕТВ директорът на областната дирекция на МВР в Смолян, старши комисар Николай Димов. Изискването допълнително монтираната газова уредба да бъде вписана в талона на автомобила е още от 2014 година. Малцина шофьори обаче са го спазили. След като МВР стартира специализирана полицейска операция, свързана с газовите уредби, пред гишетата на сектор пътен контрол и в Смолян се извиха опашки. За смена на талоните, на големия и малкия талон, чакаме да се подминат, понеже сме на газ и бензин. Колко време чакат? От сутринта идваме. И чакаме. Дълго ли трае процедурата? Абе, минавате ма дълга опашката. И от 10 часа съм тук и съм с малко дете оставено на при майка ми. И така. Това просто е някаква анархия. Толкова време чакане. А колко ви струва тази подмяна? Идваме от Златоград. Да, 20 лева. За 20 лева толкова време е, да. За да бъде отразена газовата уредба в големия и малкия талон, собственикът на автомобил трябва да има издаден протокол за монтирането и удостоверение за първоначална проверка, издадено от лицензиран проверител. В Смолян пунктовете за това са три. И пред тях вече има опашки. Изключително много хора напоследък има. Това се налага, защото всяка бутилка или резервуар за газ има срок на експлоатация 10 години. След като изтече срока, трябва да се подмени тая бутилка и съответно да се регистрира. Свързана е с проверката на КАТ, която се извърши миналата седмица. Късно ли се сетиха хората? Късно се сетиха, макар че 6 години предупреждавахме, че ще дойде този момент. Монтирането на газова уредба се води изменение в конструкцията на автомобила и санкцията е 150 лева. По повод 3 март за поредна година община Димитровград ще раздава български знамена на своите граждани. Патриотичната инициатива, която е по идея на кмета Иво Димов, през годините обхвана училища, детски градини, читалища и пенсионерски клубове.
Община Димитровград продължава своята патриотична кампания да подарява на своите граждани националния трибагърник в навечерието на 3 март. Инициативата се организира за 7-ма поредна година. Знамената ще се раздават в Общинския център за услуги и информация на гражданите в Общинската администрация и в касовия салон на отдел Приходи. На сградата на общината ще бъде спуснат и 30-метров трибагърник. Патриотичната инициатива е на кметът на общината Иво Димов, която през годините обхвана училища, детски градини, читалища и пенсионерски клубове. Открит урок по родолюбие, посветен на националния празник 3 март, ще изнесат в основно училище Гео Миле в село Грохотно. Въпреки че денят е неучебен, ученици, родители и гости ще се съберат в училището, където вече е създаден исторически музеен кът. Повече вижте в следващото видео. Колело от каруца, манерка, войнишки шинел, саморъчно избордирано знаме с надписа «Свобода или смърт». Това са само част от предметите, събрани в историческия музеен кът в основно училище Гео Милев. В издирването им са участвали учениците и учителите от село Грохотно. На 3 март са посветили още много дейности. Провеждат изследователска дейност, проучвателска дейност, снимки, рецитали, песни, изложби, рисунки. Точно на празника в училището ще гостуват над 30 чужденци от 5 държави, които пристигат в Грохотно по проект. Пред тях ще бъде представен урокът по родолюбие. Празнувайки 3 март, националния празник на България, да покажем на чужденците как се уважава тачи, как се чества национален празник именно чрез урочната дейност. Децата са подготвили патриотични песни и въпросници, свързани с 3 март. В самият урок ще покажем на чужденците какво сме знаели, колко сме знаели, и след едномесечния предварителен обстоен преглед и подготовка по различни дисциплини ще проведем накрая викторина. Какво научихме и вече знаем за 3 март? На тържеството в училището са поканени родителите и още много гости от района. 13-годишната Теодора Чакалова от Хасково спечели първо място от международния конкурс «Аз рисувам Петербург». Талантливата художничка е възпитаничка на арт-школа Дъга с ръководител Даниел Русев. Нейната награда е 5-дневен престой в Санкт-Петербург. През септември миналата година Младежкият център е изпратил за участие в международния конкурс за детски рисунки «Аз рисувам Петербург» 5 творби на деца от арт-школа Дъга с ръководител Даниел Русев. Резултатите от надпреварата изненадаха приятно младите художници. Участвахме с много малък брой картини. Между другото, и тогава ми направи впечатление, че почти всички рисунки бяха много интересни, но специално на градината рисунка много се открояваше и още тогава ми грабна окото и си казах, че ако журито започне да разглежда картините, тази трябва да е от една от отразените картини. 13-годишната Теодора от Хасково за първи път участва в международен конкурс. Нейната творба «Нощ» в Петербург и носи голямата награда. Безплатно посещение на Санкт-Петербург и участие в най-мащабното и ярко събитие за випускниците в Русия – Алените платна. Според теб, какво е накарало така журито да избере твоята картина? Светлината според мен в картината най-много изпъкваше, защото аз се стараях да се направи в същия момент една вечерна рисунка, която да е просто да предава самия град, защото той е един от най-красивите градове. И на мен много ми хареса определено и направо ми беше като мечта да го посетя един ден. И сега се случва. В надпреварата са участвали деца и младежи от 14 държави. Как се чувствате като родител? Ами много горд. Това е един естествен процес. Резултата дойде с много труд и много работа. От Дъга допълниха, че очакват резултати от други конкурси, в които са се включили възпитаници на школата. За 10-та поредна година екоинспекцията в Хасково организира регионалния ученически конкурс за фотография, посветен на Международния ден на Земята 22 април. Темата е «Аз снимам природата». В надпреварата могат да участват ученици от областите Хасково и Кърджали. Фотографиите трябва да бъдат съобразени с темата и да показват красиви места сред местната природа през 4-те сезона на годината, снимани на територията на двете области. Всеки участник може да изпрати до 2 творби на електронната поща на инспекцията. Срокът е до 10 април.
Всички творби ще бъдат поместени в Facebook страницата ни за информационно-образователни дейности «Приятели на природата», където ще може да се гласува за наградата на публиката. Всеки участник трябва задължително да прикачи и файл със следното съдържание: име и фамилия, възраст, населено място, училище, клас, имейл и телефон за връзка, заглавие на снимката и кратко описание къде е направена и какво изобразява. Също така попълнена, подписана и сканирана декларация за личните данни. Компетентно жури ще отсъди първа, втора, трета и поощрителна награди, като победителите ще се състезават за грамоти и предметни награди, дрон, виртуални очила, смарт-часовник, аудиослушалки, енциклопедии и други. Тъй като тази година приоритетно в нашата рекламно-информационна дейност ще бъдат резерватите, ако има такива творби с добро качество, със сигурност те ще красат и календара за едната година на инспекцията. Гласуването онлайн ще продължи до 15 април, а награждаването на участниците ще се състои на 22 април, Международния ден на Земята, в залата на Регионалната инспекция по околната среда и водите – Хасково. Най-високата огнена клада в България за сирни заговезни запалиха с нощи в Димитровградското село Добрич. Събитието събра десетки жители и гости. Близо два месеца отнело на кмета на селото Марин Маринов построяването на кладата в двора на местното училище. Тя бе висока 18 метра, с 5 повече от миналата година. Това я прави и най-високата в страната. С запалването и в Добрич отбелязаха деня за прошката. Огънът бе запален от кмета с помощта на кран. Огнената клада бе наблюдавана от десетки жители и гости. Събитието се провежда за седма поредна година и вече се е превърнало в традиция. Колкото по-нависоко се издигне огънят, толкова по-плодородна да бъде нашата земя, каза кметът Марин Маринов и пожела здраве и берекет на всички. В Ивайловград изгониха злите сили с кукери. Гост на събитието бе председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. В ранни зори звукът от чанове огласи Ивайловград. Малки и големи се преобразиха със страшни костюми, за да прогонят злото и болестите. Кукерската група с ръководител Иван Димитров и таз годишния бей Георги Костадинов отново спазиха традициите и посетиха всеки дом в квартал Лъджа, за да благословят за здраве и плодородие. Запълниха амбарите с жито, борите с стилета, бъжвите с вино, дамаджаните с ракия, съндъците с злато, а лозята грозди да има, внуци и правнуци да влизат в тази къща. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева сподели, че за първи път присъства на такова събитие и пожела на ивайловградчани да продължават да пазят традицията, защото само тя може да ни държи живи, будни и гледащи напред. Преди това Караянчева бе посрещната от кмета на града Диана Овчарова в античната вила Армира. Развивайки туризма, тук ще има много и български, и чуждестранни граждани, които ще дойдат да разгледат това древно чудо. Толкова запазено, толкова съвършено и единствено, почти единствено в света. Надявам се, че наистина вила Армира ще стане още по-голям притегателен център, както за туристи, така и за изследователи. Както е известно, предстои мащабен проект за близо 8 милиона лева, който се очаква да даде нов живот на античната вила и да увеличи потока от туристи. Така се разделяме. Седете ни на нашия сайт etv.bg. От нас приятна вечер и успешна седмица!